Даваха ми интересните случаи. За Бога, Милтън, влез в 30 дни. Предпочитам да стоя, благодаря. Не виждам връзка с Франк Банистър. Госпожо Лински, не знаете нищо за него. Твърдите, че е медиум. Но досега чух само неясни дрънканици. На 3 юли 1990 година Франк Банистър, тогава успял архитект, надзирава строежа на дома си. Строителният предприемач Джейкъб Плац ще потвърди, че сутринта Банистър е пил алкохол. В 12:23 той вижда Банистър да спори с жена си Дебра. Бил и обещал градина в новия дом, но после, без да й каже, сложил бетонна основа за баскетболен кош за себе си. В 12:31 Плац вижда двойката да заминава. Банистър държал инструменти в багажника си. Имал макетен нож с припиращо се острие. Купил още 7 остриета същата сутрин в магазина на Джесън Хардуер на ъгъла на Трета и Гарет. Трета и Гарет. 3 юли, 7 остриета. Милтън, мрънкаш. Не ти разбираме нито дума. В 12:33 тяхното Волво се отправя към хълмовете. Тогава ги виждат за последен път заедно. Банистър признал, че спорът се разгорещил и се